Как е камерата? А да слизам да ви снимам? Не, не, аз ще ви снимам, давай да тръгам. Ето, Ана, сам имам място. Ето, дай да оставаме на кой. Давай да стъпайте. Ще прави поздрав. Чай сега. Ева, падам. Ева, Ана, слава. Нема се вихрим тук. Вихър чу засилва. Чото е вихър, че ми падне шапка. Остава ми смешно. Айде, дай му. Не го мъчи. Какво стига тази чупа да опочка? Той е, той е вихър. Селфи. Ще карам мама по-често да идваме тук. Пролетната вакансия може пак да дойда. Пролет. Еми, не мога. Иначе. Ох, я тук ще има яко падане. Идваш ме иди. Не, не мога да върши. О, чу за си не! Вихър, че са вихри. Леко бе, вихре. Да не вземе така лоб да тръгна. Ти какво ми ще чупа ли до сега? На каруца не може да тръгне на галопа. Може. Чакай, ще ви видя как се вихри ти скотела. Мариана! Не, не, стой. Мариана, прачварка на тема, естра. Няма, той е много кратко даже. Ох, тук беше мокро. Аз това исках да стане. А, така ли да паднем в корутата?